А, аз мисля да споделя с вас едно. То е, продължавам в същия дух, но мисля, че фиксираме някои основни основи, колони, които държат сградата, ако мога така да кажа. Не знам дали се сещате миналия път за какво говорихме. Той излезе май в страницата, нали? Ти искаше дали го гледа пак, имаше ли време, нямаше ли, не знам. Но мисля, че са добри теми за размисъл. Мисля, че частично конфронтираме някои стари мисления, вярвания, защото в един определен момент църквата, да кажем в началото, през годините като се развива и откровението за Евангелието се развива. Например, времето на освещението изобщо не се е говорило за, да кажем, за дарби и кръщение в Святия Дух. Хората са наричали се даже това движението на пуританите, на светостта, ако мога така да кажа. Идва от пюр, чист. Малко по-натам във времето започват да стигат до разбирания, вярващите или възстановяват определени разбирания, които ранната църква са имали, но с течение на времето са загубени, например, за кръщенията, за Петдесятница, за дарбите на Святия Дух. И всяко едно от тези движения, ако мога така да кажа, са наименувани според откровенията, които християните и църквата са достигали в този конкретен момент. Няма нищо лошо в това църквата в един момент да познава повече и повече Бог и да се връща там, откъдето е изпаднала. В самото начало тя е била там. Цялото това знание и за движението на пуританите, Петдесятното движение, после харизматичното движение и после движението на вяра. Всичко е било там, в самото начало. Църквата се е движила в това. После обаче по някакъв начин тя започва да губи малко по малко, особено може би този пик на загуба на откровение и загуба на вяра е този период, наречен черното средновековие или средновековието, в което буквално са били анулирани определени библейски познания и библейска вяра. До там се е стигнало, че е било подсъдимо да имаш Библия, да четеш Библия. Било е подсъдимо да имаш части от Библията. Имало е свещеници, които с дълги години са били свещеници, но никога не са чели Библията. В един определен момент Бог се е грижил да не се изгуби това откровение. Винаги имало хора, които са били ревностни да го възстановяват. Както ви го казах и от самото начало като започнахме и темата и за кръщение Святия Дух, и вяра, и покаяние. В един момент повтарям това, което казах тогава, но преди 100 години 50-тното движение категорично е говорило, че кръщение в Святия Дух без говорене на езици не е възможно. С течение на времето за 100 години, малко по малко, както ви казах, цялата християнска история от ранната църква през средновековието, по една или друга причина започва да губи оригинала и се задоволява с едно копие. Не може и да си кръстен Святия Дух, но да не говориш на езици. Важното е, че вярваш в Бога, някакси се ограбва оригинал или се орязва оригинал. Святия Дух е обещан от Бога. Обещан е със сигурност, това е заглавието на днешното поучение, обещанието на Духа.
това е обещание, което обещание, нали, има много обещания в Стария Завет. В Стария Завет има обещание за просперитет, има обещание за какви ли не неща, които съпътстват нашия живот тук на земята, а и ни помагат да намерим, да имаме откровение за Бога и да ни помогнат за живота в последствие, след като премине земния ни път. Но обещанието на Духа е в основата, ако мога така да кажа, на това е като едно очакване през цялото това време. В Стария Завет е имало, тук нали, след малко ще говорим нали, как е действал Духа в Стария Завет, но то е било като един полъх. В Стария Завет Святия Дух се е движил като един полъх. В Новия Завет след 50-ница Святия Дух се движи помитащо, експлоадиращо, нещо, което никога не се е случило в Стария Завет. Това е, което сме говорили и преди, че две неща в Стария Завет не се случвали: изгонване на демони, нали, трайно изгонване на демони и кръщение в Святия Дух. След 50-ница се открива завесата, раздира се завесата и вече он е Святия Дух, който е седял и е бил на разположение само света е светих и свещеника е влизал веднъж в годината, за да може да се срещне с личността на Бога и е действал частично чрез пророци, действал чрез царе, действал чрез откровение, говорил е на различни хора, които са изявявали неговата воля. Сега след 50-ница той идва и мащабно, ако мога така да кажа, завладяващо, наречение от Исус като вода, сравнение като река, която извира от утробата на кръстения човек. Какви са условията, които трябва да изпълни човек, за да получи този обещан Святия Дух? Има две главни условия. Първо има нали, условията от гледна точка на Бог, този, който дава дара. Нали, ние сега предимно с това ще се занимаваме. Нали, какво е необходимо от гледна точка на Бог, който дава дара, за да може човек да го получи? И сега, понеже повечето от нас, които сме тук, предполагам и хората, които ще го гледат в последствие, сме вярващи от години. И може би някои от тия неща, които говорим, фиксират нашето вярване или центрират го, или изчистват го, ако мога така да кажа. Но предимно това знание на нас ни е необходимо не само за лично ползване. Необходимо не е, защото ако мога така да кажа, стари вярващи, всеки един от нас е отговорен как ще представи Евангелието пред други хора. Влизайки в Пирдоп, всъщност аз видях млади хора, които ходят по улиците. И се зачудих дали изобщо до тях е достигнало Евангелието. Много често се чудя това нещо, ходейки в София и където и да ходя. По някой път сме организирали евангелизационни кампании, ходим по улиците и благовестваме на хората, говорим им за Бога. Вие, може би, не знам, предполагате ли, давате ли си сметка, но в този свят, информационен свят, в който живеем, се оказва, че все още хора не знаят за Христос и то чували са, виждали са, може би, изображения или икони, но не знаят какво Той е направил. Много млади хора, като разберат вследствие на нашето благовестие, съвсем естествено те се обръщат към Бога. Сега, аз оказвам това нещо, защото ние, както казах преди малко, като стари вярващи, ако мога така да кажа, стари, имам предвид дългогодишни, ние сме дългогодишни млади вярващи, млади на години, от дълги години обаче във вярата, сме отговорни какво ще предадем на тия млади хора. Какво е Евангелие? Забелязали ли сте, че когато даваме Евангелието на хората, много често ние го даваме орязано, защото си мислим до тук да им го дам, в последствие
те като дойдат в църквата ще си получат следващата порция. Което не е абсолютно правилно, ако мога така да кажа. Аз винаги използвам за пример благовестието на Филип към Скопеца. Малко се отклонявам от темата, но може би трябва да го кажа. Филип, като говореше на Скопеца, аз винаги го говоря този случай, когато правим водно кръщение в църквата. И ще правим, между другото, на 9 септември в София. Може да се очертава да се организираме да направим водно кръщение. Събота се пада. Да, събота се пада. Така има служба. Ще видим как ще го направим, мога да изнесем службата. Както е. Така че Филип говореше на Скопеца, когато Скопеца четеше пророк Исаия. И се чудеше. Пророка за какво говори? За себе си или за какво говори? Филип отиде и вместо да му... Той имаше един въпрос, а той му отговори на много други въпроси, които най-вероятно седяха в подсъзнанието на самия Скопец. Той му даде пълното Евангелие. Най-вероятно му е казал и за водното кръщение, защото в момента, в който минаха през една река или вода, и Скопеца каза, ето вода, може ли да се кръсти? Един вид той искаше да каже, преди малко ти ми говореше за водно кръщение. Ето вода, може ли сега да се кръсти? Колко от нас при първо благовестие говорим за водно кръщение? Или говорим за кръщение в Святия Дух? Или колко от нас го правим? Мисля, че не много. Аз последно време започнах да го правя, за да мога да конфронтирам една религиозна кутия в умовете на хората. Знаете ли каква е тая религиозна кутия? Аз си вярвам. Всичко ми е наред. Когато аз започна благовестието, аз го довеждам не само до това, че е необходимо човек да се кръсти, не само да се кръсти във вода, ами той трябва да се кръсти и в Святия Дух и че кръщението като бебе, ако е бил кръстен, ако няма спомен или няма съзнание да го е направил съзнателно, не е валидно. Нали? В един момент аз искам, като си тръгна от благовестието от този човек, да го оставя замислен. Да го оставя в дискомфорт, ако мога така да кажа. Защото в момента, в който той ти каже, аз си вярвам и ти кажеш, ами окей, значи всичко е наред, ти си тръгваш, той е окей, ти не знам колко ще е окей, ако си спрял до тук, но нашата цел е да оставим една отворена врата, за да може на въпросителни, за да може после той, като си легне вечерта и остане сам със себе си, Бог започне да му припомня това, което ние сме говорили. Нашето благовестие трябва да стане ефективно благовестие. И когато говорим сега тия неща, нали, какви са условията от гледна точка на Бог, какво условие той поставя, за да даде духа на някой, който го иска. Ние трябва да знаем, за да може като отидем при хората, първо да фокусираме себе си и после като отидем при хората да им кажем, Бог това очаква от теб, той има очакване, неговото условие е еди какво си. И второто е условие от гледна точка на човека, който приема този дар. Трябва един грандиозен по своята същност въпрос за да дадем, ако върни на първа точка, ако стоим на тая, какви са условията? И трябва да си отговорим на един въпрос. Трябва да зададем този въпрос на невярващия човек. Ето какъв е въпрос. Въз основа на какво? Святия и всемогъщ Бог предлага на членовете на една паднала и греховно прокълната раса. Това сме ние. Дара на своя дух, който да обитава в техните физически тела. Първо човека, като му говорим, той трябва да знае, че е духовно паднал и прокълнат. Той направо, той няма да иска да ме слуша. Човекът трябва да знае, преди да му предложим, безплатния дар, той трябва да знае, че не го заслужава. Ако той знае, че го заслужава, каквото и да му подаряваме, той няма да го оцени така, както трябва да го оцени. Ние не заслужаваме това,
което Бог иска да ни даде. Като почнем, сега говорим за кръщение в Святия Дух, но почнем от спасение, кръщение в Святия Дух, вечен живот, изцелението, което толкова много искаме, ние не го заслужаваме. И трябва да знаем, че Бог, нали, това е въпроса, толкова е свят, че Той като цяло няма причина в нас да ни даде това, което иска да ни даде. Най-вече няма причина в нас да ни даде това, без което ние не можем. Няма причина в нас. И всеки човек, на който му даваме Евангелието и му говорим, ние трябва да му кажем това. Няма причина в нас. Има една пропаст. Ние сме прокълната раса. Ние сме духовно отхвърлена, греховно прокълната раса. Много хубаво го е казал Дерек Принс, между другото. От него съм го взел това. Много хубаво. Греховно паднала и греховно прокълната раса. Какво трябваше да направи Бог, за да прекара мост между неговата святост и нас, като прокълната, духовно паднала и прокълната раса? Тази огромна пропаст, която стои между него и нас. Той трябваше да направи нещо, за да може първо, понеже не забравяйте, ние сме мъртви. Ние не можем да мърдаме. Мъртвият човек не мърда. Той не може да направи нищо полезно. Значи, първо, през тая пропаст трябва да бъде поставен мост. Първо през този мост трябва да мине Бог. Надолу. И това е проблема на всички религии. Че те казват как отдолу да стигнем нагоре до Бога. А Бог казва как Той отгоре ще стигне надолу. Защо? Защото в нас няма причина. Не забравяйте. Ние сме паднала, греховно, прокълната раса. Ние опорочихме всичко, което нямаше причина. Поради нас е проклета земята. Вижте си Битие, четете. Поради нас е проклета земята. Поради нас има хищници. И животните се самоизяждат. Преди това е нямало такива. Животните са живеели в някаква невероятна симбиоза. Каква е синергия? Нали, има някакви опити да се възстанови този свят преди греха. Как едното животно съдейства за другото. Нямало е проливане на кръв, нямало е смърт. И в един момент ние, като паднала греховно прокълната раса, проклехме цялата Вселена. Всичко тук, което ни заобикаля, цялата природа. Всички животни страдат поради това, че ние сме паднали греховно прокълнати. Сега разбирате ли оня стих, в който апостол Павел каза, че цялото творение го жида. Момента, в който ние да бъдем открити като Божии синове. Очаква онзи момент на възкресение. Защо? Защото цялото творение знае, че когато ние бъдем възкресени, и цялата природа, и целият свят ще се върне там, откъдето е изпаднал. Без грях. Това е милениума. Царството, в което дявол е вързан, грях няма, болест няма, всички тук, рая е възстановен. Просто Едемската градина става едно огромно царство на земята, в което Христос царува. План на изкупление е този път, за който говоря преди малко, който беше замислен и той е замислен, нали, много преди началото на времената. Именно този план за изкупление е причината Святия Дух да може да слезе и да обитава. Той всъщност слиза, но той всъщност се връща, защото след като това е същото трябва да бъде възстановено, както беше в Едемската градина. Бог при вечерния ветрец идва и си говори с Адам. Лице. В Стария завет това по някакъв начин Бог се опита да го възстанови чрез кинията, чрез всичките тия атрибути. Той искаше да каже, аз искам да говоря отново с вас лице в лице. Но вие сте
духовно греховно, духовно прокълнати хора. Аз трябва да намеря начин да си възстановя взаимоотношението с вас. И вижте сега, тук говорим за от Божия страна какво Бог предвиди. Централната част на този план за изкупление е Христовата жертва и кръста. И неговото победоносно възкресение. Не забравяйте, говорим за обещанието, което е в обещанието на духа. Крайната цел е Петдесятница. Защото преди в Едемската градина Петдесятница беше там с Адам. Духа беше там. Той обитаваше. Но сега, след като ние вече сме духовно, греховно прокълнати духа, може би слиза за малко, с малко ще говорим за това, говори чрез хора, действа, но не присъства. Не е проправен пътя. И Христовата смърт и в последствие неговото победоносно възкресение и неговото възнесение станаха причина 10 дена по-късно, след възнесението, Святия Дух да дойде и да отвори, да възстанови това, което е загубено в начало. Причината да се върне Святия Дух е Христовата смърт, Христовото възкресение и Христовото възнесение. Има пряка зависимост между слизането на Святия Дух и възнасянето на Божия Син. Това е задължително. Значи, ако някой започне да обяснява, че Святия Дух е бил... Добре, да не отидем там, след малко ще го засегнем. Нека да прочетем сега Евангелие от Йоан, 7 глава, 37 до 39 стих. И в последния важен ден на празника Исус застана и извика с висок глас: който е жаден, да дойде при мене и да пие. Който вярва в мене, както казва Писанието, от неговата утроба ще потекат реки от жива вода. Исус каза това за Духа, когото вярващите в него щяха да приемат, защото Святия Дух още не беше даден. Чуйте, Святия Дух не беше даден, понеже Исус още не беше се прославил. Пряка зависимост. Ако някой ви обяснява, че Святия Дух е даден на старозаветните, на новозаветните, на нас новозаветни, както на старозаветните, не е библейско това твърдение. Защото той е даден поради Исус. Исус, говорихме, проправи пътя, пусна моста, мина по него, върна се обратно и Святия Дух тогава можеше да слезе. Това е пряка зависимост между делото на Исус, най-вече между възнесението на Исус и идването на Святия Дух. Много е важно да го знаете това нещо, защото има и в Йоан, когато Исус събра учениците си вече след възкресението, духна върху тях. Нали също? Каза: приемете Святия Дух. И аз лично съм чувал служители, които казват: не, Святия Дух не беше даден на Петдесятница. Беше даден тогава, когато Исус духна върху учениците си и каза: приемете Святия Дух. Моля ви, не четете на парче на Библията. Това е един пророчески акт, който добре, Исус каза: приемете Святия Дух. Означава ли, че те не са го приели? Не, за Исус, за самия Бог, те са приели Святия Дух дори преди да се родят, защото за него е вечното днес. Но те приеха Святия Дух на Петдесятница. Тогава беше един пророчески акт, в който Исус просто демонстрира нещо. Но ако те тогава им е бил даден Святия Дух, то тогава тук Йоан, много по-рано, Исус, думите на Йоан противоречат на това, защото той казва: защото Святия Дух още не беше даден. Но тук Исус каза това за Духа, когато вярващите в Него щяха да приемат, защото Святия Дух още не беше даден, понеже Исус не беше се прославил. Очевидно, че Святия Дух, и преди възнесението на Исус Христос, както казах преди малко, в Стария Завет, той си действа. Действа по
по свой си начин, още в битие се вижда, но не с такава мярка, ако мога така да кажа. В битие още се казва, че Божия дух се носеше над водата. Знаем го този стих, който казва, че земята беше пустиня и устроена и Божия дух, не съм ти го дал, това ще е едно изречение. И втория стих, Божия дух се носеше над водата. Тогава Святия Дух действа. Оттам нататък в целия Стар Завет, в дните на земното служение и в дните на земното служение на Исус, постоянно четем за движението на Святия Дух. Просто Святия Дух се движи, както казах преди малко, по много различни начини. Той работи в света като цяло и в частност между хората, които вярват в Бога, но не с тая мярка. Каква е разликата между начина, в който Святия Дух работеше до времето на Христовото възнесение и в Стария Завет, преди Петдесятница и след Петдесятница? Има три описателни думи, които обобщават отличителните характеристики на дара на Святия Дух, които разграничават неговото действие сега от неговото действие в Стария Завет. Първото е, дарът на Святия Дух е личен. Личността на Святия Дух идва. Това е лично. Сега, в Йоан 16:7 той казва, аз обаче ви казвам истината. За вас е по-добре аз да отида, защото ако не отида, утешителят няма да дойде при вас. Ето отново, аз да отида, да принеса себе си в жертва на небесния олтар, това е да бъде одобрена тая жертва. Защото Отец, тая жертва е пред Отец, забравяйте. И тогава каза, ако аз не отида, утешителя няма да дойде при вас. А ако си отида, ще ви го изпратя. Казано по друг начин, вижте как звучи. Като лично присъствие, аз ви напускам. Това казва Исус. Не забравяйте, говорим за лично присъствие, което, ето, ще го прочета както съм го перефразирал. Като лично присъствие аз ви напускам и се връщам на небето, но на моето място ще ви изпратя друга личност, Святия Дух. И това ще бъде по-добре за вас. Отново, той ще вземе моето място. Един вид, както аз бях, така ще е той. Разлика. Каква? Между другото, когато той казва, ще ви изпратя друг утешител, думата друг на гръцки е много интересно. На гръцки има две думи за друг утешител. За друг, думата друг. Едната е друг от различен вид. Има друга дума на гръцки, която е друг от същия вид. И тук Исус използва втората. Казва, аз ще ви изпратя друг утешител, който е друг от вида, който съм аз. Това иска да кажа. Както аз бях лично с вас, така и той ще бъде с вас. Обещанието за идването на Святия Дух като личност беше изпълнено не по-рано от Петдесятница. Петдесятница той слезе по този начин. От тогава Святия Дух иска да дойде при всеки вярващ като личност. Не като глас само, не като вятър, не като проявление. Иска да дойде като личност. Както Исус искаше да дойде като личност, да бъде с апостолите, да бъде с хората, така и сега Святия Дух по същия начин иска да дойде като личност. Вече не можем да говорим просто за някакво влияние или проявление или някаква безлична сила. Святия Дух е точно толкова личност, колкото и Бог Отец и Сина. И сега е диспенсацията на действието на Святия Дух като личност. И сега, защо толкова важно това? Защото, виждате ли, сега започвате ли да разбирате защо толкова много атака има срещу действието на Святия Дух по този начин, както на Петдесятница, така и в наши дни? Защото всъщност се ограбва, както казахме миналия път, казахме, това лично общение с Бога, говорене на тайни, всичките тия неща. И това дявола не иска. Той ще вкара отрова тук, така че да те отдели от този вид интимно с личността.
Второто нещо, ако мога така да кажа, или измерение на Святия Дух, което го отличава от действието му в Стария Завет, е в тази диспенсация Святия Дух идва да обитава в вярващия. Обитава в вярващия. В Стария Завет действието на Святия Дух сред Божия народ се описва със следните характеристики. Много често се използва. Божия Дух слезе върху тях. Да. Божия Дух се раздвижи. Божия Дух говореше чрез тях. Нещо такова. Всички тези изрази показват, че част от личността на вярващите е била под контрола на Святия Дух. Някаква част. Но никъде в Стария Завет не се казва, че Святия Дух идва да живее в физическото тяло, в храма на физическото тяло на вярващия и по този начин да поеме контрол на цялостната личност. Може би частично те чуват, частично като полъх се проявява, но чрез Петдесятница има завземане. Ще използвам думата, която много често употребяваме за демони и за нечисти духове, но тя е истина, е същата дума. След Петдесятница Святия Дух обладава напълно човека. Взема цялостен контрол. Ако в Стария Завет частично е неговото действие, частични части, то в Новия Завет той взема пълен контрол. И третото нещо, което различава действието на Петдесятница от Стария Завет, обитаването на Святия Дух в християнина е постоянно. Постоянно. Това означава постоянно. Той не идва и не си отива. В Стария Завет така беше. Той идва, върши нещо, говори, полъх, това послание, и си отива. В Стария Завет вярващите преживяваха такива посещения на Святия Дух. Безспорно. Казахме, че преди Петдесятница Святия Дух, както тогава, по време на сътворението, той се носи над водите, така и той действа чрез определени хора в Стария Завет, но по много различни начини и различно време. Но всички тези случаи винаги са били като посетител. Той не идва да остане постоянно. Не забравяйте защо. Защото няма причина, няма проправен път. Греховното, паднало, проклето човечество по никакъв начин не може да има това постоянно обитаване. Условията на Бог е да има проправен път, да има жертва, да има възкресение, да има възнесение. Ето Йоан 14:16. Аз ще измоля от Отец и ще ви даде друг, тая дума друг, за която говорихме преди малко, утешител, за да бъде с вас за вечни времена. Думата каква е? Постоянно. Да бъде за вас, тук пише до века, но за винаги. Смисъл е да пребъдва с вас за винаги, до вечни времена, до века. Святия Дух слиза и чуйте сега, аз ще измоля. Какво ще направя? Аз ще измоля. Това означава, че това, което той ще измоли Отец да даде, преди това не е било дадено. Не е ли очевидно? Разликата е голяма. Ние сега трябва, наистина сме благодарни. 3 думи има, с които можем да охарактеризираме Святия Дух и в Новия Завет и неговото действие в Новия Завет. Не знам, дадох ли ти ги. Личен, обитава за постоянно. Това е Новия Завет. Личен, обитава постоянно. Сега, дръжте това. Един израз, мисля, че в Йоан беше, ако не греша, казва това и това, той благославя вярващия и казва това да ви бъде, това да ви стане и общението на Духа. Знаете ли какво е общението на Духа? Първо, той е утешител. Второ, той замества Исус. Един вид замества Исус, заема неговото място. От същия вид е, Бог е. Но всъщност това, тук е момента, може би, аз съм го казвал, не знам, казвал съм много пъти, мисля, че
когато е личен, той е като приятел. Аз не мисля, че е окей ние се обръщаме към Святия Дух с молба. Но мисля, че е окей ние да общуваме с Святия Дух. Понеже не съм го виждал никъде в Библията да става. А също така не съм Исус е приятел, Святия Дух е приятел, но единствено Отец отговаря и дава това, от което ние имаме нужда. Четете думите на Исус в Евангелие от Йоан. Когато той казва, дори няма да е необходимо аз да искам от Отец за вас, но понеже Отец много ви люби, той ще ви даде това, от което имате нужда. Кой ще ви даде? Той ще ви даде. Кой? Отец ще ви даде. Мисля, че е много библейско да центрираме тая част от нашата молитва и да спрем по някакъв начин да се обръщаме към друг, освен към Отец. Защото Отец е обекта на нашата молитва, на нашето искане, на нашето обращение. В името на Исус, чрез Святия Дух, но Отец е, към който ние трябва да отправим молитви. Аз лично си мисля, че много молитви остават неотговорени, понеже те са насочени, адресирани към неправилния адрес. Така че той е личен, обитава за постоянно. Или, може да го кажем по този начин, този дар на Святия Дух е личното, постоянно негово обитаване в вярващия. Тук е момента, в който знам, че може би ще вкарам някакви мисли в главата ви, но то е хубаво. Винаги да внимавате какво пеете, например, по време на хваление. Песните, които използвате. Знаем песнарките, аз съм повярвал от всички тия песнарки, но много изповеди в тези песни, много често не са библейски. Например, граничи с небиблейска изповед, много известна песен, съжалявам, ако това ви разочарова, но знаете, със сигурност се знаете, аз съм израснал с нея, коя месец че тя. И не отнемай Святия си Дух от мен. Граничи с много небиблейска изповед. Защо? Защото той обитава, постоянно. Той обитава, той е на Петдесятница, тук това е цитат от Стария Завет. Цитат лично от думите на Давид. Но казахме, че има разлика. Действието на Святия Дух в Стария Завет и действието на Святия Дух в Новия Завет. Тук той обитава в вярващия постоянно. Да, ние можем да оскърбим Святия Дух с нашите действия. И може по някакъв начин да бъде нарушено нашето взаимоотношение. Но не забравяйте едно нещо. Може да бъде нарушено взаимоотношението между баща и син или родител и дете, но кръвта вода не става, казал народа. Той ще остава дете, независимо, че за дадения момент е нарушено взаимоотношението между детето и родителя. Защото родителя е родил, т.е. затова е родител, това дете и то естествено взема чертите на родителя. Тези отличителни черти на Святия Дух обясняват две причини, поради които той не може, докато Христос още е на земята, той не може да бъде даден. Докато Христос беше на земята, той беше личният авторитет, представител на Троицата. Това дадох ли ти го или не? Добре. Христос, времето, в което Христос е на земята, той е личният авторитетен представител на Троицата. Нямаше нужда и място и Святия Дух да бъде личен представител на земята по същото време. Но след Христовото възнесение, Святия Дух можеше на своя ред да дойде на земята като личност. Както Христос, казахме преди малко.
В настоящия момент, тази диспенсация, Святия Дух е личен представител на Троицата. Докато Христос беше на земята, Той беше личен представител на Троицата. Сега е Святия Дух. Дарът на Святия Дух не може да бъде даден до възнесението на Христос, защото никой вярващ не можеше да го приеме въз основа на своя собствена заслуга. Единствено въз основа на Христовата жертва, смърт и възкресение. Това не го ли дава? Нищо. Не можеше да бъде даден до възнесението на Христос. Защо? Защото никой вярващ не можеше да го приеме въз основа на своите собствени заслуги. Затова никой не можеше да приеме Святия Дух, докато Христовото умилостивително дело не беше завършено, не беше приключено, а то се приключва, когато Исус казва: евреи, със собствената си кръв, не само тук беше пренесен в жертва, но Той пренесе себе си на небесния олтар пред Отец, както казах преди малко. Всъщност Отец трябва да каже: прието. Ти казваш: свърши се, аз казвам: прието. Святия Дух може да дойде върху тези, които го искат. Той ще замести тебе, ти седни отдясно на мен, и това е диспенсацията, в която ние можем със сигурност, как да кажа, без да се притесняваме, без да се тревожим, да имаме лично общение с Святия Дух. Моля ви, разграничавайте. Много често това е хубав израз, че молитвата е общение. Нали? Какво е молитвата? Молитвата е общение, да. Молитвата е общение, но молитвата е по-широко понятие от общение. Аз бих казал, молитвата е и общение. Защото молитвата може да бъде, затова ще говорим, може би, за видовите молитва, но молитвата може да бъде изповед, искане, не е задължително да бъде искане. Общението си е различно от искането. И ние трябва да кажем следното. Молитвата е и общение. Използвайте това, което ви е дадено. Святия Дух е даден на тези, на които е даден, за да може да бъде самия вярващ човек да има възможност вече да седне и, не знам, понякога път изглежда глупаво, но съвсем не е глупаво. Просто сядаш и споделяш. Просто споделяш. Тревожи ме това. Как ще продължа? Святи Дух, аз не знам как ще продължа. Това е едното. Другото е. Святи Дух, сега ще ви дам ако мога да си позволя да дам един практичен пример. Святи Дух, аз не знам как ще продължа, защото толкова много неща има в моя живот, които не знам как ще ги променя. До тук добре. За да продължи да бъде добре, трябва да продължи. Отче, моля те, помогни ми да променя нещата, които не мога да променя. Или тази молитва се разделя на две части. Първата е общение, а втората е искане, молба. Може да изглежда педантично, но по някой път нещата са в детайлите. Дребните камъчета обръщат колата. По някой път. Така че е хубаво, най-малкото, което е, да бъдем научени как да стоим пред Бога, и то да бъдем научени не от това, което сме чули и не сме проверили от Библията, а това, което сме чули и проверили. Даваме пълната власт и право да проверите това, което ви говоря. Същото е и с Исус. Исусе, ти си мой приятел, ти умря за мен. Аз съм толкова благодарен. Толкова благодарен, но в момента имам, просто ти споделям, имам болка в тялото, или прямо децата ми моля, децата ми имам проблеми с тях. Исусе, ти си бил, ти ме разбираш, ти знаеш какво е в техните сърца, ти знаеш какво е в моето сърце. До тук добре. Отче, в името на Исус Христос,
Моля те да се намесиш в моя живот, в взаимоотношението с децата ми. Мисля, че ако форматираме по този начин нашия изказ и нашата молитва, ще бъдем по-близо до библейския пример и инструкции, които са ни дадени и от апостол Павел, от другите апостоли, от самият Исус Христос. Да, се помоля сега накрая и вярвам нещата да си дойдат на място във вашите умове, сърца и духове. Отче наш, ти, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Благодаря Ти, Господи, за това общение, за това взаимоотношение. В името на Исус Христос идваме пред Теб. Благодарим Ти за Твоята добрина и милост, че не ни напускаш, не ни оставяш, изпълваш ни повече и повече с Духа Си. Благодаря Ти за любовта Ти, за това, че изпращаш Твоите ангели, изцеляваш и освобождаваш, разрушаваш, струшаваш оковите на лукави. Благодаря Ти, Боже, че няма да ни оставиш и няма да ни забравиш. Даваме в Твоята ръка душите си, даваме в Твоята ръка църквата си, семействата си. Изпълни ни със Святия Дух, Господи. Дай ни повече от себе си, да познаваме Тебе, единствения истински. Исус Христос, когато Ти си изпратил. Да познаваме Тебе повече и повече. Това, което имаш за нас, това, което вярваш за нас, това, което виждаш за нас. Изпълни ни със сила отгоре. Помажи ни в името на Исус Христос. Благодаря Ти, Господи, за църквата в Пиргоп и в района Средногорието. Благодаря Ти, Ти имаш грижа. Изцели, Господи, болните между нас. Отче свят, работи в сърцата на всички, които са извън тая църква и все още не знаят, че тя съществува. Моля Те в името на Исус. Благослови и изоби всеки човек. Да го направи стълб и подпорка на този дом, на тая църква, както църквата Ти е стълб и подпорка на истината за този свят. Благодаря Ти за това добро начало. Благодаря, че имаш грижата да се развие с мащабите, които Ти искаш да се развие.